Благодарение на нашите решения за интеграции, може лесно да превърнете сайта си във виртуална каса, независимо от технологията, на която е правен. Първото ниво на интеграция е чрез Embed код, който идва в две теми – светла и тъмна, за да съответства на дизайна на вашия сайт. Този Embed код ви позволява да вградите информацията за събитията ви директно на вашата страница, като по този начин клиентите ви могат да разглеждат и закупуват билети без да напускат сайта ви. За потребителите на WordPress има и разработен плагин, който улеснява интеграцията на събитията от NTS във вашия сайт и предлага по-детайлна настройка. Също така, NTS предлага и разработени уиджети за Elementor за още по-голяма гъвкавост и персонализация при показването на събитията ви. За разработчиците и по-технически ориентираните потребители, NTS предлага и достъп до API и PHP библиотеки, които ви дават пълен контрол върху начина, по който вашите събития се интегрират и функционират във вашия сайт.